Тримата най-богати президенти в света. Номер 1 ще ви шокира. Номер 3 – Халифа бин Заед Ал Нахаян. Той е президент на Обединените арабски емирства и емир на Абу Даби. Състоянието му от огромното петролно богатство на семейството му се оценява на около 15 милиарда долара. Той притежава колекция от суперавтомобили, яхта за 600 милиона долара и недвижими имоти по целия свят. Номер 2 – Хасанал Болкиах. Султанът на Бруней твърди, че нетна стойност на имуществото му е около 20 милиарда долара. Благодарение на залежите от петрол и природен газ на малката си страна, той притежава повече от 600 автомобила, Ролс-Ройс и жилищния си дворец. Астана Нурул Аман е най-големият жилищен дворец в света, но най-богатият от тях е Владимир Путин, който заема първото място. Състоянието на Путин се оценява на 300 милиарда долара. Той притежава много луксозни резиденции, флотилия от частни самолети и няколко яхти на стойност няколко